Здравейте, хора! Добре дошли отново в... Добре дошли в още един клип на The Wolves. Аз съм Бандибан и дочакахме момента да отворим нашия Magical Chest. Имах преди малко 2 фри честа. Мислех да направя честа опенинг, но просто не се издържах. Тук съм джойнал в един турнамент. Ако го пуснат по време на клипа, ще игра. Сега, нека видим какво ще ни се падне от този супер Magical Chest. Така. 3432 голд. 1 Witch. 41 Hawk Rider. 441 Minion Horda. 74 Fireball. 8 Lightning. 10 Голем. И Lava Hound на втори. Сериозно? Сериозно? Добре, това беше много тъпо. Много тъпо. Lava Hound на втори, звънете в неподходящ момент. Lava Hound на втори. Добре, братле, защо ви трябва Lava Hound? Защо ви даде Майнър? Или принцеса, или Далок, или Ice Wizard? Не, ти ще ми дадеш Lava Hound на втори левел. Просто нямам думи. Разбирате ли, хора? Това е един доста следващ момент. Добре. Нека изиграем един батъл. Само един батъл. Дано да ни звънат отново. Добре. Така. Сега. Играем срещу 10 левел. Ако този батъл го спечелим, сме на арена 10. Нашия приятел има принцес. Ще му фърлим Fireball, за да не си направи атака. Сега така. Добре. Събираме елексир. Тук малко демидж. Добре. Сега. Сериозно ли? Братле, това го мразя най-много от всичките. Фърнаса ми е просто ужасяващ, понеже винаги тия гадните, дребните, шибаните Fire Spirit прецакват всичко, ама нищо. Ето нашия ни пуска отново елит. Ама не знам този приятел откъде има толкова елексир. Или пък аз нямам, защото си направих прекалено голяма армия. Няма значение. Още не мога повярвам, че ми са падна шибания Lava Hound. Да беше Спарки, нали, да го отключа. Просто много тъпо се получи. Или пък да беше електрото, човек. Вижте как всичко се прецаква. Сега, добре, човек, откъде има толкова елексир? Никакъв шанс. Да, сам така. Вау. Как ще има толкова елексир, бе? О, боже, ужас. Сега ще видим. Всеки път ми прецаква атаката с тия смотани скелетчета. Сега си държа запа. Айфанита мой. Тъй сега мускитер. Аре, стига, бе, човек! Откъде е този елексир? О, боже! Гле,
Никакъв шанс, човек. Много падаме. Просто... Ето скелетън армия, сега ще ми пусне елит барбериани. Не знам то просто откъде имаше толкова елексир. Това беше доста садваща история. Лава хант на втори. Просто пълен ужас. Пълен. Да беше Грейфярд на втори, да беше Електро на втори. Да не ми се падне друга карта. Но просто Лава хант на втори. Това е уникално тъпо. Няма значение, хора. Не става много дълъг клип, искам да го правя по-дълъг. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, лайк, сабскрайб. И това беше всичко от мен. Довиждане.